Здравейте! Както ни личи в днешния епизод, се наядохме много вкусно, но пък и се запознахме с една невероятна жена. Сега ще научим повече за пътя от Дамаск до София, за пътя от мечтата до реалността и всичко това поръсено с много вкусни ароматни подправки и гледайте! Казвам се Майя Зухти и занимавам се с кулинария и всичко свързано с кулинария. Имам ресторант и ресторанта се нарича Зухдин. След като почва войната в Сирия, преди 13 години бях в Дамаск, в много щастлива и красива страна. Ама като почва войната, нямахме живот вече. Решихме да тръгваме оттам и къде, разбира се, на втория ни дом България. Много обичам България от самото начало, просто откато бях малка, ама имахме проблем бариерата с езика. Там в Сирия много трудно да научиш български, няма български училища и много трудно просто се справихме с езика. И за мен лично всичко беше наред, ама езика не беше наред първата година. Направих някакви фатални грешки с езика. Някой от тях беше... Вижте, катеричка и краставица. За един чужденец това е абсолютно една съща дума. Просто няма никакво значение. Като влязах в един плод и зеленчук, беше 7 дена само в България и влязох, викам, добър ден, може ли катерички? И жената ми гледа какво? Катерички, за салата, катерички. Тя ми гони, разбира се. Аз докато исках да я обяснявам, че искам кюкъмбър, вече е много късно. И такива работи, много труден този език, много труден. От малка обичам да ям. Бях много дебело дете и това просто мисля, че оттам тръгват всичко. Обичах да ям всичко, селено, кисело, всичко. Един ден събужди моя приятел, бяхме гаджета, сега моят съпруг и баща на децата си. Събужди един ден и викат и видяхте в един сън, ще си участвала в Мастершеф и си го спечелила. Викам, какво? Мастершеф? Добре, нека да го гледаме. Почвах да го гледам и много ми харесва предаването. Участвах там и нещо събужда в себе си и реших вече да съм кулинар за винаги. Честно казано, мотивацията дойде от хората и от обратната връзка на всеки човек, който опитвал моята храна. Винаги усмихнат, винаги правят звуци като ядат, винаги много им кеф и винаги ми питат какво това. И за всеки различен клиент дава още така един пуш мотивация. И докато стигнах вече, че аз трябва да занимавам само с кулинария и нищо друго, освен кулинария и вкуснотия. Днес правя моята мечта истина и продавам автентична арабска кухня и много други кухни, не само, но фокусираме върху автентичната арабска кухня, защото дойдох от там. И прави също така кетеринг за събитията, качествен кетеринг, всичко домашно и правиме изкуствени вечери и всичко свързано с кулинария общо заето. В менюто ми все още нямаме салата с катерички, ама мисля сериозно вече да я добавим.
беше тук хората да пробват нещо ново, много трудно. Трябва мислене, трябва да четат за него, ама като го пробват, влюбят в него. И най-големия ми страх беше просто да пробвам нова кухня, ново нещо, освен дюнерите и фалафелите, които всичките я познават за сирийската кухня. Нещо така по-автентично, по-така от наша култура. И страхувах доста от реакцията на хората, като го пробват, защото по някакви ястия са пикантни, има от някакви много подправки, ама общо заето много я харесват. Може да поръчате от нас чрез две платформи – Glovo и Takeaway. Наричаме се Зухтин. И може също да пазвате частни събития, който желае. В нашия ресторант събира се до 60 души за наистина много оригинално кулинарно оживяване. Обещаваме. И също така може да ни намирате в социалните мрежи Maya's Cookings, Instagram, Maya Zuhdi, Facebook и Zuhdin Foodies Culture в Instagram и zuhdin.bg като уебсайт. Там вече може да разгледате вкуснотиите. Също така искам да добавим, че нали казахме всичко свързано с кулинария. И по тая причина ще има ново телевизионно кулинарно предаване. И аз ще съм водеща. Ще говорим за храната, за вкуснотиите и за много интересни теми от живота. Много скоро ще бъде в TV1 новото кулинарното предаване. Stay tuned!